Извънредно включване, така като получих страшно много съобщения от сорта на Мастилко, 60 тренировки на месец, това е страшно много, това е нечовешко, непостижимо. Разбирам ви, моя грешката. Явно разбиранията ни за време са съвсем различни. 60 тренировки са равни на 60 часа. В най-добрия случай, като ми кажат аз тренирам 2 часа, ти тренираш 2 часа, от които 90% си цъкаш на телефона и си лафиш с бай Ставре. Разговорите и прилистването на риловете в Инстаграм не се брои за тренировки. Има хора, които тренират повече от 1 час. Тези хора са спортисти и атлети, отдадени на спорта. Тук говорим за една набраздена медуза, за която 60 часа на месец са страшно много време да отделяш за тялото си. Така, един месец има 730 часа. 60 часа, 60 в най-добрия случай. Казвам най-добрия. Една тренировка може да ти е 40-45 минути. 60 часа от 730 часа са 8,3%. И 2. Ако ми кажеш, че 8% от месечното ти време са много време, страшно много време да отделиш на здравето си и на тялото си, този разговор няма смисъл да го водим. И няма смисъл да ми пишете тъпотии. Спорта е здраве, математиката от 3 клас също. Айде, чао!